Здравейте! Казвам се Ася Иванова и съм специалист по управление на човешките ресурси. С тази дейност се занимавам от 1996 година и това ми дава самочувствието да застана днес пред вас като лектор по темата, която ние сме нарекли Тереза и личен състав, а в модерното управление на човешките ресурси се нарича администриране на персонала и възнаграждения. Заедно ще работим с колежката ми Майя Киркова. Здравейте от мен, казвам се Майя Киркова. Имам над 20 годишен опит в областта на администрирането на персонала и на възнагражденията, поради което обучението, което ние провеждаме, с силна практическа насоченост, при които решаваме и реални казуси, които ни поставят участниците в нашето обучение. Благодаря. Програмата на обучението е с изцяло практическа насоченост. Това е основното. Решават се реални казуси, дискутират се различни теми, повдигнати от участниците. Набляга се на новостите, които са особено много в тази област напоследък в България. В резултат на обучението, вие ще имате възможността да изпълнявате дейности по администриране на персонала и възнагражденията, да участвате в съставянето на длъжности, на длъжностни характеристики, в оценката на длъжности, на длъжностни щатни разписания. Ще можете да прилагате нормативната уредба от трудовото и осигурително законодателство на България. Ще участвате в създаването и актуализирането на системи за възнаграждение, на вътрешнофирмените нормативни актове, като правилника за вътрешния трудов ред, вътрешните правила за структурата и организацията на работната заплата. Ще прилагате ефективно дейностите по администриране на персонала и ще се опитаме да ви научим не всичко, което е в тази област да бъде научено наизуст, а къде да го намерите и как да го прилагате. Благодаря ви.